И како. Браво. Подуши го? Подуши го, виж. Кой е хубаво. Кой ти бял? Белки ти краченца. Ще го подушиш ли? Хубаво ли? Я да видим какво е Мартинка. О, люцерничка. Ето кака сега ще минем сатици. Какво искаш? Како виж? Хубаво ли мириш? Я да снимаме. Марти. Марти, ова, Марти. Върни се, как? Върни се. Браво. Браво. Ще дадеш ли на каката погали? Хубаво ли мириш? Вижте, Марти. Я да видим. Лука, вижте. Каква ти е хубава гривата. Мека, мека. Ида! Тук перчемчето. Чао!